Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Толгама Монстера и днес ще започнем първи сезон на Майнкрафт поредица. Много вулгар съм, не вулгар, а геймър. И създаваме сега света. Не съм създал сит, нито име на света. Просто нищо. Нямам модове, може би. Ще видим. Изтеглих се играта наскоро, но имам светове. Не знам какви. Прегледах ги. Не съм много... Така, нека да копаме дърво, защото това е най-важното в играта. И... така... Ще върнем сега. Съжалявам за това. Копаем дърво, правим си дървена кърка и всичко после от каменно. И подлизаме под земята. Това е моя план. Ако искате, пишете отдолу в коментарите дали искате да съм на остров или на нещо нормално, като това тук. Ето тук, например, да ми е къщата, но не да спавам някъде другаде. Овца. О, не. Искаме да убием овцата. Може да чувате нещо от Clash of Clans. Няма да има поредици на нея, защото ми е на другия таблет и... да. Това прасе ми изкара какова. Нека да убием и това прасе. И да си правим нещата, мои мили дами и господа. Ако чувате някакви звукове от дядовци, това е моя дядо и приятеля му, така че не му връщайте много внимание. Да. Ако искали малко бейлокс? Окей. Ето го. И... меч, лопата, кирка, още пръчици и бляга. Да си подредим нещата. Намираме много храна. Правим се после пешка. Ще вземе надолу. Сега да изкопаем този кол, който не му обърнах много внимание, но за все пак, да. Клиповете ще ми са около 10 минути, а не като предишната ми серия, когато не бях много запознат с Майнкрафт, по 3 минути или една. Тогава не бях много уверен и ме беше срам, защото бях с фейскам. Да, в смисъл, готино да се с фейскам, обаче не е готино да виждат къде си, какво правиш, и не е готино, например, да знаеш къде живееш. Един жокер за тези, които ако ме гледат, живее в Шумен. Скобе, ще се на едно. Шегувам се. Живея в София.
Така. Спрял съм да снимам с моя мобизен и нещо е станало. Не сте препуснали много кадри. Въпреки съм много далеч. Да вземем шугър. Ако някой ме гледа и някой да може да ми каже само откъде мога да изтежа хубав мод и например за Herobrine мод. Какво ще кажете? Да. 5 минути. Какво беше това? Това е нещо. Да. Добре, тази кокошка, съжалявам кокошка, гадно ме да убивам, но ми трябва храна в този жесток свят. Крави! Вие ще сте много полезни. Така. Да. Това беше супер готино! Който е мечтал истинския живот да е Майнкрафт, да пише долу в коментарите. Искам да обсъждаме някои теми, като... Коя тема? Не знам. И сега няма да обсъждаме теми, може да съм малко мълчалив и да не се чува много от микрофона, защото може да съм го заглушил. Съм го заглушил. И да... Тъй, нека да вземам тези трикове, може да не са полезни. Вече мисля да влизаме под земята. Да. Нека влезем. Какво това там? Извинете за това прекъсване, не видях, че не записвам. Нещо ми се бъгна Майнкрафт и съм спрял да записвам. Да. Продължим. Мечка страх ми не страх да пада. Хиперопасното.
ще се щупя кърката, докато копая толкова. Така. Нека да... О, пещера! Страхотно. Няма гадинки. Мисля да вляза. Но първо да се направим факли. Така. 12. Първо осветяваме, после вземаме моето мото. Добре, знам, че казах първо осветяване, но... Даже... Така. Извинете, тук мисля да... Чакайте. И тук мисля да свържа епизода. Нека да ви е било забавно и да се абонирате за мен. Дайте лайк, subscribe и до скоро!